Едно, което стаках, в България живял само на трета държава, пак съм тук също, защото не знам, харесва ми повече. Но когато ме помоли да дойда на место да представя нещо, аз си викам, добре, това какво ще говоря, аз не я попитах, тя самата не си каза. И реших да напет, искам да един вид да създам нещо, което аз по принцип си мисля за него. Така му дадох заглавието нали, изкуството да живеем и ето го е. Нещо, което ние нали, раждаме се и живееме с един живот, а забравяме, че всички ние сме победители. Как се случва това? Ами още от самото ни преди раждане, от толкова кандидати за да искат да оцелят и да продължат, ви за само един. Тоест това ни е първата победа. Втората победа, че се раждаме нали, живи, трета победа евентуално нали, с или без ваксини да оцелеем на сумати болести и да също сме живи и здрави и да си продължаваме живота. Затова нали, аз смятам, че всички ние се раждаме победите. Какво се случва вече от там нататък, нали, отделен въпрос, защото с това наше обучаване в живота, тъй като ние за да може да комуникираме, трябва да се научим да говорим, какво се случва цял живот да научим. След което нали, учим много неща, за да може нали, да се вмъкнем в един свят, в който трябва да оцеляваме. Назад. Съответно, всички нали, търсят успеха, обаче всеки си мисли, че може по лесния начин да се случи, а това по принцип не става. В смисъл, асансьора към успеха е повреден по принцип. Да, не става, че не значи ли някой може да има помощ, но по принцип е много важно да си тръгнем по стълбите. Защо това ни помага? Защото понеже тъй не знаем къде са стълбите към успеха, иначе веднага ще се втурнем към тях. Самите ние трябва да си изградиме тази стълба и затова, нали, докато растем, се натрупваме с важни неща. Продължавам аз. Като, например, любов, оптимизъм, желание, себеувереност, себеуважение, интелект, креативност, мечти и много други неща, които нямам път, тълбата си няма да стигна да ги изброя. Но в крайна краща ние натрупваме едно знание, което в крайна краща, да, хубаво, че имаме знание, но ни трябва и опит, за да може да търсим този успех. И лека по лека стигаме до това, нали, ама що нямаме късмет, а не търсим успеха. Какво е обаче успеха? Успеха за мен лично е знанието плюс възможността, нали, равно на успех. Примерно, преди малко посланика говореше за кандидатката за Европарламента. Не, извинявам се, за Еврокомисарката. За Еврокомисарката. Да, тя имаше възможност, нямаше знание, съответно няма успех. Дойде следващи, нали? Има възможност, има знание и имаме един втори много успешен Еврокомисар. И така, нали, стигаме до един период, който между прочим това е рисунка на 4-годишната ми дъщеря. Но аз лично съм много щастлив от живота, научил това, което съм научил по света и в България. Като нали тук в случая, нали, продължавам да се оправя с това. Това е дъщеря ми, това е жена ми, това съм аз, това е малки ни си. Малко сме на по-заден план, защото просто тя го направя на края на листчето. Аз нали, това не се вижда тук, защото съм го изрязал при сканиране. Но това сме ние, цялото семейство, щастливи са още тук в България. Така, айде да се справя сега. И по това наше живот, всеки един от нас събира един, аз го наричам житейски опит, като един куфар. Мисля, независимо какво се случи от нас, независимо къде искаме да избягаме или да искаме да се скриеме, това наше минало винаги ще бъде с нас. Важно е да не го забравяме, защото това може да се гради нещо ново, според мен. И продължавайки, ние сме плод на това, което също консумираме. Тоест, нали, не само физически, нали, храната, която е дебна, нали, също ни прави и това, което сме, но интелектуално това, което консумираме, също ни прави това, което сме и духовно. Тоест, ако ние слушаме нали, по-фокусни дни, ако слушаме, нали, което между прочим нали, не е точно стандартно, в крайна краща, нали, ние сме това, което консумираме. При което обаче, нали, да, всички искаме да сме щастливи, обаче аз установих в един етап от живота ми, че не знам защо
съм оставил страховете някак си да ръководят нещата и осъзнах, че това е една огромна грешка, която го правя. И реших просто, не че съм станал безстрашен, нали, внимателен съм, но гледам да не се страхувам, защото страховете аз установих, че ми пречат, тъй като не мога да се развивам в това, което искам. Съответно се отървах от всичките страхове и почнах да си живея живота, за който съм си мечтал някога. Или ако не съм го мечтал, съм го създал наново като идеи. Така че, малко пък да се върна към моята професия. Аз съм, нали, по образование съм фотограф и практикувам, но въпреки, че това е казано от фотограф, нали, по-миналия век, български фотограф, анонимен, не се знае какво е казано, много хора си го преписват, но не се знае точно кой. Фотографът е проста работа, не за прости хора. В край на кращи, живота е проста работа. Стига да знаем това, което правим, как да го направим. Тоест, аз мога също да бъда хирург, но не съм учил медицина, но ако някой ми каже, нали, евентуално имам практиката и опита, мога да стана хирург. Така е само и с фотографията и с всичко, което правим в живота. Да. В колко може да, да си прилича фотографията с, нали, нашия живот? Фокусираме се върху най-важното, проявяваме се от негативи и ако не сме доволни от снимката, просто правим друга. Да, но за мен това е малко... То е така, но за мен лично аз гледам да не се опитвам да правя много снимки, за да постигна един успех. Аз се опитвам директно, нали, да стигна до успеха. И за да направим една добра фотография, трябва да се вземат добри решения. Значи, повечето хора, там колегата, нали, Штрак, мисля, че аз само ще штракам, даже самите моите баба и дядо, вика, и колко лесна професия си взел, обикаляш страната и само си штракаш нагоре надолу. Вика, добре, да, така е, може би да, може би не. В днешно време аз се впечатлявам, защото жена ми е юрист по професия и също е много добър. Но аз имам повече книги от нея, отколкото тя самата има за нейната професия, която за мен е много странно, защото не знам, с какъв някакси, или аз търся повече, нали, защото искам, аз винаги съм вечно, вече не заговорен, ами вечно не ми, смятам, че нещо не ми достига и искам по някакъв начин да се наваксам това, което евентуално не знам, а то интелект много, в смисъл, неща, които можем да научим, много и то не само в една, ами в всички професии. Понеже нашата професия е толкова динамична, в тая на краища, гледам, нали, да и аз да съм в крак, но гледам и да излизам от това, което фактически съм, защото има много неща, които може да използвам. Например, преди няколко години установих, че, нали, фотографията може да върши работи за психическа терапия. И много други неща, както достигнах и до това, нали, да обучавам фотографии на незрещи, които повечето хора в началото ме гледаха като извънземен, защото мина незрещ, но да го учиш да снима някакси, нали, не звучи реално. Самия аз този въпрос си го задавах около 12 години благодарение на офталмолога, което един ден ми каже, аз ще ослепя, ако не нося контактни лещи. Носех контактни лещи на себе, ще ме ги схвърлих след това. Викам, ако трябва да ослепя, ще ослепя. И какво ще правя след това, какво ще правя след това, никога не разбрах, докато на края миналата година установих, че незрящи също могат да снимат. Вече се стим на фотография и много интересно как, нали, да, ние може да да гледаме през очите, но виждаме с мозъка. Но какво се случва тогава, когато, нали, нашите очи не виждат, всички останали сетива, нали, се втурват в помагане, нали, има и ехолокация, нещо, което, например, не знам ли сте виждали, някога, нали, не знаеш, ще се правят звуци, за да установят някъде къде има предмети, нещо подобно на прилепите. Не всички хора вярват, останали през лящата, но някои хора го ползват. И много други неща, които са много интересни, и накрая в крайна сметка обогатяват мене. Сега смятам да ги вложа в практиката, тъй като лека по лека създавам и фондация за това. И ако търсим промяна, нали, трябва да променим първо начин на се намислене. Аз лично, да, както казах по-рано, съм живял една трета в България, но винаги още от малко, тъй като заминах почти на 7 години, винаги съм искал да се върна. Родил съм се по времето на предишния режим, не ми липсва, макар че, нали, смятам, че добре идеята, просто не сме достигнали до такава... Смятно човечето не е достигнало до такова ниво, че да приема всички да сме равни, така че, нали, това е много хубаво като идея, но на практика за сега не е реализирано според мен. И сега, като се върнах последния път, нали, не че съм се шокирал от това, което съм видял, в край на краища не знам какво се случва в България, но ми е трудно да възприема нещо, което, нали, повечето страни го има. Тук малко е изкривено, тъй като, нали, common sense на английски
също нали, съм тил комун на испански, на български го превеждаме като здрав разум. Нито комун е нали, здравен, т.е. нито комун е здраве, нито сенс е здрав и се викам, добре, как мога да преведа нали, този комун сенс на български, от нами години и половина и питайки сумата и приятели, който никой не може да ми каже, викам, добре, аз мога да го преведа, значи мога да преведа, нами години и половина да достигна това, че това е чувство на благоразумие. Да, имаме думи, просто трябва да се замислим. За тях, кой съм аз, като не учил в България, освен само 7-8 клас, но българско училище и то в Прага, но видим, моята българска култура не е толкова богата, както на повечето нали. Но въпреки всичко, знаех, че мога и накрая достигна до 20 секунд, добре, нали, здрав, се чувства за благоразумие, но в край на краища, нали, какво мога да направя аз, за да мога нали, да внушавам това чувство в останалите хора и затова смятам, че като творец, а не просто нали, фотограф за мечея, мога да създавам творби, които нали, да подпомагам на това зрителите, които ги гледат. Тук малко да се отклонявам. И ето, че примерно имаме два начина да живеем. Едното е безцелно, по пътя, който, на както съм се върнал, съм създавал много хора, които представят си нямат какво искат в живота и просто живеят някакъв живот или безцелно. Пуска се по течението, вместо да си създадат нали, една цел, която да си гонят. Тук в случая с целта, значи човек, един добър стрелец, може да оцели целта. Един по-добър стрелец би могъл да разцепи стрелата, с която предишно цел оцели целта, но и най-добрият стрелец не може да оцели цел, която не съществува. И в край на краища, за да можем, човек трябва да се намисли какво би искал да направи, или докъде иска да стигне, за да може по един или друг начин да се напъти и да върви, да се стреми към него, а не просто нали, да се води самоцелно нали, живота. Защото когато човек няма цели, нали, нито знаеш къде ще стигнеш, нито кога, абсолютно нищо. Просто не искаш някакси. За мен това беше... Аз бях така преди, просто нали, съм го променил, както реших да се превърна в България, ще да променя тотално живота си. Но Клод Дисней казва, че ако не можем да го мечтаем, не можем да го сътворим. Това не значи, че сега аз мога да мечтая, живея на Марс, това ще се случи. До края да кажа, това, което зависи от мене, си е в моите ръце и може да се случи. От там нататък, дали ще успея да направя нещо, което не зависи от мен, но и от мен е въпрос, но поне това, което зависи от мен, за да мога да се постигна моят успех, моето щастие, нали, то си е в моите ръце. В Колумбия, нискообразованите хора, за да предизвикват някой на бой, когато се дозват, нали, казват, обрисувай ми картина, за да ти я начерпам, за да ти я нарисувам. В случая, аз го съм го сложил, тъй като смятам, че човек, за да може да знае или да си сътвори на къде иска да стигне и да, за да е щастлив и да постигне някакъв поне вътрешен самостоятелен успех, че трябва човек да си нарисува някаква картина. Не че аз съм си рисувал нещо или съм снимал като фотограф, но просто трябва да има едно на ум. Но... Не знам дали някой погледна моята фанелка, която макар и да е на английски, преведено е, не ми говори за твоите проблеми, говори ми за твоите решения. Както съм се върнал, 70% от хората, с които говоря, само слушам проблеми, а никой не ми говори как евентуално би могъл да ги оправи. И в края на краищата, да, е хубаво, нали, всеки си има проблем. То, нали, живот без проблеми, нали, всичко да е розово, някакси е като храна без вкус. Нали. Емоциите са тези, които дават живота. Емоциите са тези, които дават на живота ни вкусове. Съответно, е хубаво нали, човек да бъде чувствителен към това, което се случва. Защото, ето, примерно, аз днеска съм тук, може би, мисля, има някаква причина, може би в момента не осъзнавам, но малко или много всичко, което ни се случва според мен, има някаква причина. Въпросът е да самите ние, чрез нашата чувствителност, да разберем какво точно иска да ни се каже в дадения момент, какво иска да ни покаже съдбата. И затова това е една фраза, която аз достигнах до нея, като преди да започна първи курс 95-та година в тогава Вити, сега Надвис. Любовта е основата на всичко, а мъдростта е нейното величие. Смисъл такъв ние. Поне аз лично правя всичко, защото обичам и харесвам това, което правя. А вече нали, мъдростта, която имам, нали, представям си един като триъгълник, който нали, зависи от това колко знам това, което правя, нали, толкова повече нали, ще мога да достигна до успеха. И
това е края на презентацията, но аз продължа да говоря ще 2 минути. В крайна краща, да, наистина живота прилича, исках да ги понес, нещо много приличавам фотографията на живота, защото в крайна краща, да, всички ме виждат да натискам копчето на гъстина, но за да може да се стигне до един добър, един добър интелектуален образ, тъй като да, технически образ да го прави лошо фотоапарата, но в крайна краща човекът, който натиска копчето, нали е този, който изразява себе си чрез този образ, тъй като фотографията малко или много, тя вече се превърнала в език. И както е казал Ласло Мохо и Наги още 30-те години на миналия век, нали, неграмотните на бъдещето са тези, които не могат да разчитат или да говорят на визуалния език. Нещо, което в днешно време всичко е визуализация. В смисъл такъв, аз даже съм говорил с безгрешни фотографи, които са световно известни. И трудно им е да се впишат, защото някакси хората не вярват, че те сами могат да направят това нещо. Но в крайна краща всичко е възможно и всичко зависи от самите нас и в начина ни на мислене. Тоест, ние самите понякога се ограничаваме в това, което искаме да постигнем с притеснения, с сумата и неща, монотонизма, който ни обгражда. Между прочим, относно монотонността в живота, тя според мен е един от най- лошите неща, които могат да съществуват, тъй като тя не убива чувствата, тя не убива желанията. Смисъл, влизаме в една система и в край на краища, нали, не че се уеднаквяваме, но въпросът, нали, да не си забравяме, нали, тези детски мечти, които сме имали някога и да се опитаме да ги, евентуално да ги осъществим, защото това ще ни направи наистина щастливи, когато вече, нали, стигнем до ниво, когато вече, нали, нашия път ще привърши и ще ни даде удовлетвореност.